се усмихна, моля. Не съм фотогениша. Ето така е между другото. Моля? Колко си? Може ли да ни кажеш това? Къде? Шегувам се. Богатите! Я ли програмите? Виж програмите колко са хубави. Начало! Добър вечер, добър вечер и добре дошли. When your heart beats next to my... Успокой се, Стефинба. Всичко свърши. Обичам. И аз, Стефинба. Скъпи, ти разбира се си абсолютно сигурен, че си я видял. И няма някаква вероятност да си съмнувал, нали? Наричаш мене лъжец. 11 часа през нощта. Само не ми казвай, че си била на пазар. Тя при мъточетка ми. Лилия. Лилията на почивка от 10 дни. Много е голяма пауза. Разработва тъмно. Почти без грешка беше до сега. Но за нещастие на него тъкмо съдбата изиграла влашно. Ами ако жена ти се е върнала? Много е добре. Идеално. Давайте нататък. Къде на къде? Това не е гласа на жена ми. Това не е гласът на жена ми. Ева там си. Стига се ли дали веднага да прави? Три и... Ало! Час вечер ти все ми дава зело. Мога ли да знам кого говореше? Извинете, аз кого разговарям? Браво, даже гласа на жена си не познавам. Жена ти, знаеш си! Какъв е този женски глас? Кой е там при тебе? Това не е гласа на жена ми. Това не е тя. Всичко ще ви обясня. Аз съм съпруг на жена, която ми се обади преди малко. Така ли? Да. Кажи си молитвите тогава. Не, нямате право. Госпожо, вие сте свидетел, аз съм невооръжен, който стреля по мен. Попада под ударите на параграф 127 от наказателния кодекс. След като не съм въоръжен и не бягам, това би било предумишлено убийство. Гледай го! Айде удари го, де! Да, може ли... Всичка сила! Не, точно си беше, давай. Господин Торнати, Моля! На кого? Това там е моята съпруга! господин Старши, какво се е случило? Какво се е случило? Не дей се обажда, а си гледай на шивките. Какво се е случило? Нищо. Изяснявахме едно недоразумение. Котици, престъпления. Стига толкова! Горе ръцете! Спираме това. Кой е престъпника тук? Той! Анджел Торнати по прякор балона. Не балон. А барона! Добре де. Тогава... Кой вика полиция? Мари. Спри тази камера.